Добро утро, Бургас! В сряда, 16 септември, започва сутрешния блок на телевизия канал 0, а на 15 септември започна новата учебна година. Пожелахме на добър час на всички учители и ученици. След малко ще си припомним как премина първия учебен ден, разбира се, с надежда и оптимизъм. И сега отново си пожелаваме дано тя и да приключи по този начин, по който започна присъствено и без много ваканции. Знаем, че всяка година имаше грипни ваканции. А тази година дори надеждата е да има по-малко такива, казаха специалистите. И това е заради въведеното дистанционно обучение, вече опита на учителите, т.е. няма да се налага да се разпускат всички училища, а дистанционно ще преминават само там тези класове и училища, където са засегнати от някакъв вирус, повтарям, някакъв вирус за всички тези, които продължават да не вярват в коронавируса. Останете с нас, тази сутрин ще имаме една красива българка, красива бургазлийка, мисис Бургас, освен красотата, която тя успява да се храни с годините. Тя има прекрасно семейство и отлична професия, занимава се с бизнес, икономист, изобщо една дама, която може да служи за пример и кураж на всички жени. Тя тук ще ни разкаже за предстоящия Мисис Бургас 2020, който ще се проведе. Вече се набират кандидатки. Можете да се запознаете и евентуално, ако решите, че заслужавате да се включите в кандидатстването за този конкурс. Подробностите ще разберем тази сутрин в сутрешния блок. Разбира се, много новини, както и преглед на печата. Останете с нас. Започвам с информация от старта на новата учебна година. Да си припомним как започна тя. В извънредна епидемична ситуация и засилени здравни мерки. Най-важните правила, които са задължителни, са всъщност такива още от март тази година, когато беше въведена извънредната ситуация, именно 3D – дезинфекция, дисциплина, дистанция. Всяко училище ще има отговорник, който да следи да няма струпване на деца в коридорите, както и учениците редовно да мият ръцете си и да слагат дезинфектант. Добрата новина е, че по този повод всички училища в Бургас вече имат и топла вода, не само в Бургас, в цялата страна. Те бяха задължени да има топла вода за децата, за учениците, за учителите, за да си мият те по-често ръцете. Да видим още от старта на учебната година. С издигане на националният флаг и химн на Република България се даде старт на новата 2020-2021 учебна година. На официалната церемония по случай 15 септември гости в училище Васил Левски бяха кметът на Бургас Димитър Николов и заместник кметът по образование Йорданка Ананиева. Подкрепихме желанието на ръководството на училището тази година да се превърне в обединено и всички осмокласници, които решат да продължат своето средно образование, да останат тук в своето родно училище и да получат професионална квалификация и възможност за реализиране в живота. На всички тях им желая успех. Желая успех и много любопитство и много търпение за малките първокласници. С богата програма започна първия учебен ден в обновеното основно училище. Възпитаници от различни класове изпълниха песни, танци, рецитираха стихове и дариха книги преди биенето на първия звънец. През новата година в училището ще се обучават общо 450 деца, а ръководството е спазило всички противоепидемични мерки. Всички предписания на Министерството на образованието и Министерство на здравеопазването по отношение на COVID-19, всички предпазни мерки, всички предпазни средства, има създадена организация по отношение на пропусквателният режим, така че нямам притеснение относно стартирането на учебната година. 44 първокласници в две паралелки прекрачиха първи училищният праг. Малчуганите признаха, че са истински развълнувани в първия си учебен ден. Радваш ли се, че си в първи клас? Да. Какво очакваш през новата учебна година? Еми много късмет, много хубави оценки.
и добро учение. За новата година искам най-много хубави оценки и да съм успешна в учебната година. На училище ще идвам с маска, ръкавици, дезинфектант, кърпички. Ами аз съм позитивно настроена. Не смятам, че ще има да ни закрият, в смисъл да минем дистанционно обучение. Надявам се всичко да върви по вода. След официалната церемония по случай 15 септември, кмета на Бургас Димитър Николов приветства първокласниците в обновените класни стаи. Напълно ремонтирани са и фасадата и вътрешните части на училището, а съвсем скоро се очаква да бъде готов и физкултурният салон. Учениците няма да носят маски в класната стая, а само при излизане по коридорите, където не трябва да се струпват. Учителите, които преподават на повече от един клас, задължително трябва да са с маски или шлемове, дори и в час. Препоръката на МОН е и максимално да се ограничи контакта между отделните класове. За целта повечето училища са направили график, според който учениците ще започват часовете си в различно време и съответно ще се разминават между часията им. Освен дезинфектант, всички деца трябва да бъдат осигурени с маски. Ако родителя не е осигурил за деня в чантичката на детето маска, то училището ще предостави такава. Всички учители и педагогически специалисти, както и работещите в училище, ще бъдат също с маски или шлемове. В коридорите ще се движат в определена посока, така че да няма конфликтна точка между отделните класове, между часията, така ще бъдат направени с такъв училищен график, че да няма засичане и струпване на голям брой деца. В случай на дете с симптом на COVID, то незабавно трябва да се отдели от останалите в специално помещение, а родителите да дойдат веднага да си го приберат. При положителна проба на ученик или учител, целият клас минава под карантина за 2 седмици и ще учи дистанционно. Но училището няма да бъде затваряно. И продължаваме с старта на учебната година. Видяхме откриването на дългоочакваното преобразуване на Обединеното училище Васил Левски, квартал Горно Езерово, където лично присъства и кметът на община Бургас Димитър Николов. Сега поглед към английската гимназия. Там беше специален празник за учениците и преподавателите. Те посрещнаха първия учебен ден в собствена сграда, което за всички тях е една дългогодишна и вече осъществена мечта. Две осъществени мечти в първия учебен ден за Бургас. Както и в други учебни заведения в града, тържеството беше предназначено да посрещне и приветства най-вече осмокласниците. Някои от тях не скриха радостта си, че ще учат именно в една от елитните гимназии в Бургас. Аз се старах за тук, много учих и стигнах до тук. Радвам се за което, нали, с помощта на майка ми. Нещо ново и за него, и за нас. Предполагам за учителите в нова сграда. Всичко е трудна година, може би ще бъде, а дано всичко да е нормално. Притеснява ли те, ако минете на дистанционно обучение или предпочиташ присъствено? Ами, повече предпочитам присъствено, защото така ще се опозная с учениците ми и ще е по-лесно и ще се виждаме. Директорът на гимназията Жаклин Нейчева сподели, че за нея и за преподавателския екип този първи учебен ден крие много символика. Не съм допускала, че емоцията ще е толкова силна в днешния ден. Много се вълнувам. Не крия, че съм възпитаник на това училище, на друг адрес. За първи път обаче имаме сграда, на която сме поставили тази красива табела. И сграда, в която сме вложили много усилия, много труд през последните месеци. Въпреки че има какво да се довършва и подобрява във времето, ремонтът в сградата е на привършване и позволява провеждането на нормален учебен процес. Имаме уверението на много организации, че това е само първият етап от ремонта. Предстои да бъде довършен. Има место, на което можем да искаме корекции. Много, така че се надявам всичко с времето. Направихме повече от възможното за краткото време, с което разполагахме. Резултатът е прекрасен. Напълно завършени и оборудвани са стаите, в които ще влязат новите осмокласници. По-големите им съученици не изневериха на традицията и им бяха приготвили картонени моркови, с които да ги посрещнат. Аз лично съм сложил вътре бомбони и столети.
А каква е символиката за това да посрещате всички осмокласници с мотки? Ами, защото нали се викат зайци и такава е традицията, просто чега. А как се отнасяте с тях? Аз лично се отнасям добре с хората. Гост на тържеството на английската гимназия беше заместник кметът по екология и дигитализация Весна Балтина. Тя подаря на директора Жаклин Нейчева ключ, като обясни и неговата символика. Не мислете, че е ключа на знанието. Не бих си позволила по никакъв начин аз на учители да давам ключ на знанието. Това ви го подарявам с пожелание да стане ключа към сърцата на вашите прекрасни ученици. Вие да посявате там любов и вяра. А за вас, скъпи ученици, има един символичен надпис «Мечтайте». Друго символично събитие е, че тази учебна година английската гимназия ще навърши 50 години от създаването си и ще посрещне юбилея си именно в своя собствена сграда. С тържество на учениците в първи и пети клас, така беше и по разпоредбите на Здравното министерство, стартира учебната година в основно училище Любен Каравелов в Бургас. Въпреки изискванията за дистанция, дворът на едно от най-старите бургаски училища беше пълен с родители, дошли да изпратят децата си на първия учебен ден. Родителите, разбира се, не бяха допускани вътре в училището. Все пак на открито е по-безопасно. Много цветя, балони и усмивки грееха в двора на училище Любен Каравелов. Най-чаровни и в своите малки униформи изглеждаха първокласниците. Някои от тях бяха видимо развълнувани, не по-малко от тях бяха и родителите. Въпросите, които най-живо ги вълнуват, са, разбира се, как ще се осъществява учебния процес. Предпочитам да си ходят на училище, да си учат и в никакъв случай по този начин да не продължаваме от вкъщи. Никой не е педагог. Педагозите си имат работа и нека да бъдат в училище лицата и да имат успех. За ученичката в първи А клас Виктория Богоева е най-важно да си намери нови приятели и да ходи на училище вместо да се обучава у дома. А ще се научите ли бързо да четете? Да. Кое предпочиташ да учиш, в училище или вкъщи? В училище. Въпреки, че е пълна с много неизвестни, надяваме се учебната година да бъде добра и успешна за всички, заяви в приветственото си слово директорът на училището Пепа Марчева. Започна една необичайна и непредсказуема учебна година. Година, в която отново ще се сблъскаме с нови предизвикателства, но ние ще им, както винаги. Официален гост на откриването на учебната година в училище Любен Каравелов беше заместник кметът по култура Диана Саватева, която връчи на директора приветствен адрес от името на кмета Димитър Николов. Искам да ви кажа, че ако си мислите, че започвате да броите от 1 до 12 и след това ще спрете, няма да стане. Ученето наистина е за цял живот и аз ви пожелавам и на вас, и на вашите учители, и на вашите родители, да запазите любознателността си завинаги. Стилното тържество продължи с изпълнение на вокални и танцови групи на училището. И сега към едно опровержение на поредната фалшива новина. От няколко дни насам се говори за пандемия от фалшиви новини, които завладяха страната. Наистина има хора, сайтове, източници, които за това живеят да дезинформират обществото. За съжаление, причината за тази вълна е най-вече тази, че обществото предпочита да вярва на тях, а не на сериозните новини и сериозни доказали се източници. Една от тези новини беше, че вече е решено и Министерството тайно е разпоредило на училищата да затворят врати от 1 октомври. Навсякъде се говори, че от октомври училищата у нас затварят. Никаква истина няма в това. Няма да се затварят училищата в България през октомври. Това е поредната фалшива новина. Така коментира това в студиото на сутрешния блок на канал 0 вчера синдикалистът и учителят Константин Янков. По повод тази информация, която активно се разпространява и в социалните медии, и от някои определени, по-скоро анонимни сайтове.
Това е поредната фалшива новина, която внася напрежение в без това усложнената ситуация. Никой не си дава сметка за стреса, на който са подложени учителите и ръководствата на училища, когато освен от здравните мерки, те са поставени под обстрела на всякакви клюки, пристрастия и натиск. Категорично няма такова нещо. Ако някой е решил да организира лотария на тема тук има, тук няма и организира залагане, нямам нищо против със съответните коефициенти. Но в момента абсолютно никой, включително и най-големите специалисти в борбата с коронавируса, могат да прогнозират какво ще стане на 1 октомври. Нещата ще се решават, както се казва, в ход. Ние знаем, че миналата година бяха обявени доста повече грипни ваканции, преди да започне коронавируса. Сега мисля, че ще бъдат малко по-резервирани в това отношение, защото независимо, че можем да минем веднага на електронно обучение, това създава определения дискомфорт. Прие се изменението в закона за предучилищно и училищно образование, където се регламентира до 20% може да има електронна форма на обучение, но някой в момента да се ангажира и да ви каже, че на 1 октомври, на 1 ноември или на 15 февруари ще бъдат затворени училищата, е меко казано несериозно. Това наистина подлежи на много дълбок размисъл. Константин Янков припомни, че имаше много грипни ваканции миналия сезон, преди още да чуем дори за коронавирус. Много продължителни грипни ваканции имаше включително в Бургас. Всички училища бяха затворени и родители, ученици много се радваха. Не родителите толкова, колкото учениците се радваха винаги на грипна ваканция. Знаете прочутия израз. Моля те, чичо кмет, пусни ни в ваканция. Сега нещата не са така и всички изпадат в истерия, когато чуят, че може да се затварят училища. Както вече информираха и специалисти, никой не знае как ще се развият нещата с епидемичната обстановка, така че никой няма право да говори кога и как ще се затварят училища. За мен това дори трябва да е подсъдно и наказуемо с закон. Пътната полиция започна проверки на знаците и маркировките около детските градини и училищата по повод старта на новата учебна година. Ще бъдат дадени указания за освежаване на пешеходните пътеки или изграждането на нови, там където се налага, съобщиха от полицията. Тук припомням, че в Бургас вече са освежени и така нарисувани пътеките, пешеходните пътеки. Те навсякъде са видими. Остава и водачите да ги спазват. Започват и срещи с директори на училища и детски градини, за да бъдат организирани беседи с децата на тема пътна безопасност. Основен акцент до края на октомври ще са децата до 4-ти клас и тези в детските градини. От четвъртък до 22 септември започва и седмицата за безопасност на децата на пътя, информираха от пътната полиция. В редица страни в Европа започва акция за намаляване на катастрофите, които са предизвикани от разсеяни водачи. Такива са ситуациите не само когато се говори по телефон, а и дори когато се запалва цигара или се отклонява вниманието към други пътници в автомобила. Една медийна новина, която касае обаче всички ни като общество, тъй като става въпрос за обществената телевизия БНТ. Българската национална телевизия от до година ще бъде с бюджет около 28 милиона лева, забележете, по-голям от тази годишния. Знаете, този бюджет идва от нашите данъци, а решението обаче не е наше, а на Съвета за електронни медии. Средствата на Българското национално радио за 2021 година ще бъдат увеличени с около 10 милиона в сравнение с 2020. До година БНР ще разполага с малко над 57 милиона лева. Това реши единодушно медийния регулатор, като средствата ще бъдат използвани основно за 10% увеличение на заплатите на журналистите. Мониторинг на СЕМ за периода между 2 и 10 септември за осъществено наблюдение на радио и телевизионните програми показва, че БНР спазва изискването на закона за плурализъм на гледните точки. Това, разбира се, е добрата новина или добрата част от новината за увеличения бюджет, тъй като на фона на всички фалшиви новини и вихрещото се така разпространение на слухове, клюки и какви ли не безумия, наистина е важно България да има един обективен източник на информация
от който да има плурализъм на гледните точки и обективност. На фона обаче на тези милиони, които се инвестира в Националната телевизия и радио, правителството обмисля и все още не може да вземе решение как да индексира пенсиите на българските пенсионери и дали пенсионерите да продължат да получават по 50 лева добавки, така извънредно към пенсиите и след октомври, или да има някаква постоянна индексация на част от пенсиите. Това стана ясно от думите на социалния министър Деница Сачева. Към момента се обсъжда как да продължи подкрепата за пенсионерите у нас. Решението ще бъде взето скоро, каза министърът. В момента е ясно, че ще има изплащане на добавки за пенсионерите от по 50 лева за август, септември и октомври. От една страна има вероятност да се продължи тази добавка, от друга страна може да се предложат активни политики с тези средства по отношение на постоянната индексация на част от пенсиите, обясни Сачева. Припомняме, че правителството реши да отпусне по 50 лева бонус на всички пенсионери за месеците август, септември и октомври. Сега и новините около ужасния пожар край село Граничар. Пожарникари и горски доброволци продължават да се борят с огъня навътре в гората край селото и продължават да овладяват пожара край село Граничар. Заради силния вятър обаче той се разраства и е обхванал гората край селото. 55 горски служители, пожарни, доброволци се борят с огъня, който избухна вчера по обяд. Огнената стихия обхвана 8 къщи. Само две от тях са обитаеми, но хората не са били там. Намесата на доброволци е била решаваща и не е позволила огъня да обхване още къщи и домове. Огнената стихия бушува в Средецкото село Граничар. Изпепелени са много къщи и хора, които останаха без дом, и други са евакуирани. Останете с нас сега. Най-красивата омъжена бургазлийка до този момент, това е Мариана Атерон, ще бъде гост в студиото на Добро утро Бургас. Една изключително интересна жена, освен красива, много способна бизнес дама, икономист, която може да коментира и много от световните новини към момента, тъй като има бизнес и извън България. Тя участва в Мисис Планет, срещна се с изключително интересни хора през годината, в която тя беше Мисис Бургас и Мисис Планет. Сега обаче предстои да бъде проведен следващия конкурс. Тя ще анонсира и неговото провеждане. Останете с нас. Сега продължаваме с кратък преглед на печата, преди да поканим в студиото нашата красива гостенка. Черноморски фар е с водещо заглавие «Четящ Бургас отпразнува един век с черноморски фар». Вие видяхте от празненството един разширен репортаж от юбилея, който беше отбелязан с изложба на бургаски майстори, емоционално партии на брега на морето. Това беляза 100 годишния юбилей на Черноморски фар. В студиото пък в Добро утро Бургас още преди седмици беше гост главния редактор Силвия Шатарова. Кои картини попълниха съкровищницата на фара? Кой влезе в семейството на фаропазителите? Професор Севдалина Турманова със специален подарък, дар. На 4, 5, 12 и 13 страница броя е посветен на това. Преди 15 септември учители се страхуват да влязат в клас. Информацията е на 6 страница, където Черноморски фар, вековният вестник, си позволява да каже неща, които много малко хора сега си позволяват да кажат, премълчават ги, а именно за целия товар, който беше стоварен върху учителите, всички проблеми, които са делегирани в момента, всички очаквания, които са делегирани на тях след старта на учебната година, при това разделено общество на фона на крясъци и протести срещу мерките, учители се страхуват да влязат в клас и то не просто за да не се заразят, а именно от този хаос, от тези неясни очаквания от тях,
от това как ще се справят, за да угодят на всички нещо, пред което всяка година учителите са изправени. Но тази извънредна епидемична година, още повече всички проблеми се стоварват върху тях. Аз тук искам да кажа, че от дни се опитвам да намеря психолог, да намеря човек, включително на Асоциацията на училищните психолози, звъня, който да говори по този повод за стреса, на който са подложени учителите, тъй като, разбира се, сега обществото на първо място е загрижено за децата и за техните усмивки, а за учителите никой не се сеща. За сега не мога да намеря такъв човек, но се надявам в най-скоро време да поканя специалист, който да коментира наистина огромния товар, който е тежи в момента върху всички учители. Кметът Димитър Николов на първа страница на Черноморски фар. Не е лесно да носиш царската корона, но е въпрос на чест да продължиш и развиваш марката. Това, разбира се, е по повод пак празника, който отбеляза Черноморски фар до стопочтената възраст от 100 години. Вестник Труд. Хората на Каракачанов искат коалиционен съвет по темата. ВМРО приема индексиране на пенсиите, нещо, което ви пуснах преди малко. От тепърва ще се определят критериите, кои суми да бъдат преизчислени. Над 700 000 ученици влязоха вчера в класните стаи. Въпреки COVID-19, много от първокласниците носиха маски по време на тържеството на двора. И това е снимката от първа страница, само че Труд е пропуснал да отбележи, че никой не ги е задължил тези деца да носят маски. Така са преценили техните родители, така са преценили самите деца. Отново повтарям, маските са задължителни за децата само вътре в училище, извън класните стаи. В класните стаи децата са без маски. Само когато излязат в общите помещения, те трябва да сложат маски в междучасията. На двора те също не са задължени да носят маски. И ако някой продължава да коментира, че това е безумие и защо може в клас без маски, а в коридора с маски, аз имам един кратък отговор, който е по-скоро психологически. Ами защото в класната стая децата стоят мирно, спокойно и на дистанция. Когато излязат в коридора, те се боричкат, бутат се едно в друго и забравят за всичко. Да, маската не предпазва от коронавирус, но тя напомня на детето. Има нещо, което е различно сега. Спазвай дистанция, не се блъскай в другите. Бъди по-дисциплиниран. Аз мисля, че никое дете няма да бъде увредено от всичко това. Това беше моя личен коментар. Останете с нас, красотата влиза в нашето студио. Добро утро, Бургас продължава. Както вече ви казах, красотата влиза в студиото, но не само. Много ми е винаги приятно и с огромно удоволствие коментирам и разговарям, когато една дама, освен че е красива, тя има прекрасно семейство, деца, реализиране, има бизнес и много-много неща, които да ни разкаже, не само за себе си, а и за света. От това ще очаквам в момента от Мариана Атертон, която здравей и добре дошла, с която се оговорихме, че ще си говорим на ти, въпреки че до сега не сме се познавали. Но Мариана е толкова усмихната, толкова бързо скъсява дистанцията, че наистина няма как да не я приемеш веднага. И аз веднага, Мариана, искам да те попитам, всъщност на това ли заложи при победата си, разбира се, освен на всички природни данни, на това ли заложи в представенето си на мисис Бургас миналата година и според теб с това ли спечели, с тази непринуденост, естественост, с тази прекрасна усмивка? Кое оцениха най-вече от журито? Добро утро на всички, първо от моя страна, и благодаря за поканата. Ми мога да кажа, че конкурсът беше наистина много впечатляващ и много многостранен. Не само наистина за се търси жена, която да има излъчване, професия, да съчетава работа с семейство и, разбира се, да се грижи за себе си. И за децата. И за децата. Това е най-важното. Според мен комбинацията от абсолютно всичко е много важно, за да се спечели този конкурс. Аз веднага искам да те попитам, откъде е тази интересна фамилия Атертон? Да, това е добър въпрос. Значи, моя мъж е англичанин.
Мисля, че усещам акценти в твоя говор. Може би сте живели в Великобритания по-дълго? Не, или в постоянно Англия. Пътувате? Да, постоянно пътуваме. Аз живея и от това, че разговаряш с един англичанин постоянно? Да, постоянно, и живея вече от 20 години в Германия. И моето семейство е много интернационално. Семейството на мъжа ми живее в Португалия всъщност. Те са англичани, пътуваме непрекъснато през различните страни също. Той има син в Америка. Аз съм непрекъснато в една много интернационална среда. Красно. Работя също в една голяма немска компания. И непрекъснато да се говоря на различни езици е част от ежедневието ми. Да, и част от ежедневието на една красива и успяла жена. Нека си припомним още от конкурса обаче, след което ще ни разкажеш и за това, как наистина преминава денят и с какво се занимаваш най-активно и как премина цялата година на Мисис Бургас. Ние сме подготвили малко снимки, те са не само от конкурса, но изобщо от твоя начин на живот. Как се включи в този конкурс? Твоя интернационален съпруг има ли роля в това? Въобще, кой те подкрепи? Идеята беше абсолютно от моя страна. Когато видях през, мисля, че беше началото на 2019-та, тъй като аз се интересувам много от Бургас и какво става в Бургас, как се развива града. Ето виждаме, това е водеща на националното радио. Виждаме от Мисис Бургас прекрасните ти тоалети. Продължавай да ни разказваш. Значи аз, тъй като се интересувам много от развитието на града, видях по случайност, че Вирджиния, която беше победителката на предната година. По-миналогодишната, да, така, победителка. Имаше за нея, че подкрепя... Ето я, Вирджиния Иванова, мисля, да, че е тя. Точно така. Подкрепяше кампанията за кръводаряване. И това страшно много ме впечатли. Това е твоето семейство, да. Твоята прекрасна дъщеря. Да, точно така. Много е красива. И само, че не е взела твоята бургаска боя. По-скоро британската жилка. Да, продължи да ни разказваш. И това страшно много ме впечатли. И тъй като аз отдавна много ми лежи на сърцето съдбата на възрастните хора в нашия регион. Не само начина, по който те живеят, начина, по който те нямат достъп до много различни видове услуги и така нататък. И това страшно много винаги много ме е боляло. Натъжавате. И много ме е натъжавало. И затова видях по някакъв начин възможност чрез този много страхотен конкурс да се включа в конкурса и по този начин, ако мога да допринеса за по някакви начин, някаква кауза, благотворителна кауза за възрастните хора. Много е интересно, обикновено. Дамите, които победят в някой конкурс, след това си избират кауза. А ти си отишла да участваш вече с готова кауза. Да. Прекрасно е това, което казваш. И с това е различен конкурс Мисис Бургас, който аз също много харесвам. Той е абсолютно различен от всички останали конкурси за женска красота. Защото тук има много-много други качества, които вече оценяват жената. Какво стана с тази кауза през тази година? Успя ли да напреднеш в нейното развитие? Значи за всички нас тази година беше една много трудна година. Да. За съжаление. Обърка много неща. Да, за съжаление. Това, което успяхме да направим е благотворително събиране с хората в село Крушевец през декември месец, когато аз бях тук с моето семейство. Беше едно страхотно мероприятие и бях много впечатлена и доволна. Направихте ли щастливи възрастните хора? Да, какво си спомняш от емоцията? Прегръщаха ли те? Да, беше наистина невероятно преживяване. Да видиш тази доброта И самота, може би. И самота, и как се радват на най-малкото внимание. И че просто виждаш нуждата на тези хора. Страшно много боли. Дори от само от малко внимание. Дори само от малко внимание. И една усмивка. И една усмивка, да. Особено твоята прекрасна усмивка. Мерси. Разбира се, след това нещата нямахме възможност въобще да се прибираме в страната.
се протекаха не по добър начин, но се надявам за в бъдеще каузата продължава. Разбира се. Тя не спира, тя е до живота. Да, тъй като ти вече си лице и на Бургас, и тук може би е вече момента да споменем международния конкурс Мисис Планет, където ти ни представи. Оттам какво си спомняш, как премина този конкурс? Срещнали много приятели, научили нови неща? Страхотен конкурс. Запознаваш се наистина с най-различни жени, които също са успяли по някакъв начин в живота да балансират между семейство, кариера, деца. И това наистина да имаш този начин на обмяна с толкова невероятни жени е много зареждащо. Много е зареждащо, да. Значи много ме впечатлиха жените, които дойдоха от Азия, от Южна Африка. Беше наистина едно невероятно преживяване. И веднага те питам, защо? Защо точно там най-силно се впечатли от тези жени? Може би защото, ето и аз се сещам, имаме към тях едни нагласи, че те нямат достатъчно добро място в обществото, в държавите, където живеят, не са оценени. С какво те впечатлиха точно жените от Азия, от техният борбен дух и никога да не се предават в живота. Просто на това те научиха? Нещо, да. Наистина много впечатляващо. Начина по който те живеят, как се справят с техните ежедневни проблеми, как не се предават. Невероятно. Аз тук се сещам за едно видео, което малко ми се видя с малко по-лошо качество, но го видях, може би, лично видео от Сейшелите, където, да, сега се сещам, че видях такива чернокожи жени, които най-вероятно наистина с много по-огромни трудности от нас в нашето общество европейско се справят, но така с едно желание за живот, с едно настроение и как ти се радваха. Там ти също участва в не в конкурс, в предаване по националната телевизия. Да, значи там бяха поканена като специален гост на Seychelles Fashion Week. Да, седмица на модата. Точно така, седмица на модата, което събира дизайнери от цяла Африка. И е три дена подред. Да. И аз представях дизайнерската колекция на един от дизайнерите от Сейшелските острови, който беше избран да прави това. И страшно много ме впечатли, невероятна организация на предаването. Страхотни хора срещнах. Просто наистина много впечатляващо. И това наистина да ме поканят като почетен гост в ролята наистина на Мисис Планет България беше едно страхотно преживяване. Тогава ли почувства и въобще кога чувстваш наистина, че с тази титла носиш вече и някаква мисия? Точно така. Това е много правилно. Значи с тази титла по същия, както го каза, ти представяш не само себе си, ми ти представяш своя град, представяш своята държава, като излизаш на такива интернационални събития. И това е много важно. Си един вид като малък посланник. Точно така. Като посланник на красотата, на доброто и дано наистина така хората като теб, жените като теб, дано имат силата да променят, макар и малко по малко, нещата по света, защото ето тук е може би момента да кажем, че ти го променяш не само с красотата си, с това, че се грижиш за семейството си, но и така активно участваш в икономическия живот и то в международен мащаб, тъй като бизнесът ти е свързан и с чужбина. А с какво е свързан твоя бизнес? Значи аз преди няколко години основах моята фирма, която в момента нашия пазар е на Сейшелските острови и на Карибските острови, но в момента са много концентрирани на Сейшелските острови. След това ще се развива по-нататъка на други екзотични дестинации.
Това е, занимаваш се с туризъм. Занимавам се в момента с туризъм, точно да, така, няколко години, но разбира се, поради икономическата ситуация в момента, която е навсякъде, положението е много трудно. Доста стагнация има в това отношение. Да. Как усещаш в световен мащаб нещата, сравнявайки с настроенията и в България, има ли напрежение в света от очакваната рецесия? Тя всъщност започна вече, нали, говори се за икономическа криза. Има наистина много голямо напрежение. Виждам специално за туризма. За туризма, за пазара, на който съм. За съжаление, има много малко подкрепа. Просто бизнесите, с които ние там работим, се принуждават да затварят, да продават дали са имущества, просто за да получат от някаква, да получат капитал, за да могат да издържат семействата си. И са принудени, разбира се, да поемат и да работят на места, които да им дадат поне малко доходи. Много, наистина напрежението е много голямо. И надеждата е, че наистина скоро да има ваксина, която да може да малко да поуспокои нещата. Да се овладеят нещата, тъй като, за съжаление, вълната не отминава, колкото и да, за съжаление, така, да се отрича в България изобщо, че има такова нещо. Не е лошо, когато човек има поглед върху света, да се замисли наистина какво се случва. В момента граници се затварят, полетите са затруднени, нали, да, така? Значи, това спира мен, бизнеса. Точно така, според мен най-трудното в момента на пазара в туризма е, че самите правителства не са постоянни. Затварят границите. Да, хаотични са хаотични. Мерките. Не са изградени мерки, където туриста да се чувства спокоен, да знае да си купи билет за тази дестинация, да не се притеснява, че след един месец дестинацията ще бъде затворена. Или няма да може да лети, или полета му ще бъде отменен. Просто няма никаква регулация. Няма никаква регулация и сигурност. В момента, в който се купи почивка на дестинация, която не е наблизо, а това е далечна дестинация, нямаш сигурност на плануването. Да, и как ще се прибереш? Нямаш сигурност на плануването и просто не знаеш как. И тази цялата несигурност на този пазар в момента води до състоянието, което е. Така е. Наистина се промени света и ние тук в България се опитваме в туризма, също Бургас е туристически град, с същите проблеми да се справим. Това лято разчиташе туризма основно на вътрешен туризъм и българите доста се включиха наистина от вътрешността на страната и беше пълно морето. Това лято ти в България ли прекара? Кога се прибра семейството ти в България? Специално сега за конкурса, който предстои, или прекарахте повече време? Значи, желанието ни беше ни по принцип редовно за прибираме в България. Аз много обичам моя град Бургас, мъжа ми също. Да. Но за съжаление тази година решихме да не се прибираме. Беше планувано да се приберем лятото за 3 седмици поради съображение заради семейството ми да ги пазим. Майка ми е доста възрастна, както и останалата част от семейството ми. Те са в Германия. Майка ми се живее в България. Леля ми, чичо ми. Но те са на голяма възраст и затова просто решихме от тези съображения да ги пазим, да не се върнем в България. Сега сама ли пристигна? Сега семейството ми е тук. Цялото е прекрасно. Ще бъде на конкурса. Те ще бъдат на конкурса, да. Но просто продължа, нали, за... За лятото. Да, за лятото, но ние решихме да се приберем в Португалия. И там прекарахме 5 седмици от отпуската. Там положението как е? Ами там положението е по-спокойно, спазват се много мерките, наистина е спокойно, но ние просто много се ограничавахме. И тъй като в контактите, в смисъл. В контактите, да. Семейството на мъжа ми, те са по-млади. Брат му, сестра му... Те живеят там. Те си живеят там, да. И затова беше по-лесно да имаме контакт с семейството, просто да са и да сме заедно, да. А Португалия как държи тези по-ниски нива? Повече мерки ли има, повече контроли или просто и тъй като нас Господ ги пази, защото при нас никой не знае защо, но слава на Бога, нещата са под контрол
относително сравнително. Значи това, което аз видях в Португалия, като бях там, ние минахме също и през Франция, и през Испания, е, че наистина хората много се спазват самите правила. Това е много важно. Спазва се дистанцията, носенето на маски. В Испания през цялото време се носиха маски навънка, навътре, просто не са. Наистина спазват се страшно много правилата. За съжаление, обаче в Испания в момента отново са на първо място в Европа по новозаболели. Не знам наистина какво се случва, защо се случва така. Само можем наистина да благодарим на нещо, което ни пази тук в България и сравнително се държат добри нива. Да се надяваме, че ще е така, но и в световен мащаб да се надяваме, че скоро ще се успокоят нещата. Да се надяваме, да. А сега как ще протече новия конкурс? Както казахме, приключи вече набирането на кандидатки. А ти запознали се с колко са така от окончателно ще участват в Мисис Бургас 2020? Запознали се с тях? Значи аз имах честа вчера да видя някои от кандидатките. Доколкото разбрах са 14 момичета. Всички много грациозни, много впечатляващи, с страхотни професии. Да, и тази година ще бъде много труден избора на кандидатките. Самия конкурс е просто невероятно организиран. На високо ниво. Страшно високо ниво. Ще бъде в новия конферентен център, който е построен. Да, който е на Морска гара. Който е на Морска гара. Много, на много професионално ниво. И аз съм много, много щастлива, че ще бъдем там заедно с семейството ми. И го чакам с нетърпение. Където ще трябва да предадеш короната. Нека видим пак отново малко снимки от Мисис Бургас 2019, да си припомним за тази корона, за прекрасните рокли, туалети. Всъщност специфичното, което може да кажем, Мариана, е, че в Мисис Бургас няма тези турове по Бански и подобни неща. Само виждаме тази красота, едни невероятни, красиви рокли, един стил, висока класа, разговори на нещо като въпроси за интелигентност. Това, какви са общо взето туровете, през които се преминава, отново да припомним, и през които ще преминат и новите участнички? Значи, много е важно, разбира се, автобиографията на всички жени, които са. Разбира се, е важно как те балансират в живота, тъй като това не е само конкурс за красота. Това е конкурс да представи жената, трудещата се жена, която успява да балансира между семейство, кариера и да поддържа външния си вид. И тази титла носи, така да се каже, изображението на нашите жени, които са в Бургас, които ние сме известни с. Да, и с красотата, и с, бих казала, тъй като аз не съм от Бургас, със своя хъс за живот, със своята сила, увереност в себе си, така едно странично, един страничен поглед. Това мога да го потвърдя, така е, да. Точно така. Как се подготвя конкурса? Какво ще бъде интересното тази година? Освен, разбира се, най-интересното и най-красивото, самите участнички. Така, самите как участнички, ще протече? Значи организацията на много професионално ниво, ще има страхотна програма, която е организирана от, от организацията на Мисис Бургас. Очакват, доколкото разбрах, невероятни изпълнения на изпълнители. Ще има програма, да. Програма ще има също така, ще представят различни колекции на дизайнери. Ще бъде просто едно впечатляващо, един пищен празник. Точно, да. Така, пищен празник, за който много се радвам ние да сме, да участваме. Да. Казахме в новия конгресен център, може би, тук бих отбелязала, може би това ще бъде едно от първите събития там, в тази нова сграда, където все още не са организирани събития, така че наистина ще бъде възможност на гостите да видят и отвътре тази прекрасна нова сграда, придобивка на Бургас, на Морска гара Бургас. Датата и часът на срещата. Кога? Значи, конкурсът е в четвъртък, на 17 септември. В 7:30 започваме.
в 19.30 вечерта, по-български да се изразим. Така че всички, които ценят красотата, но и не само, да заповядат и да се срещнат с тези невероятни жени, които, както и подчерта Мариана Атертон, успяват да балансират в живота, успявайки да останат красиви, да останат толкова усмихнати, но и да се занимават с бизнес, да се доказват, да правят кариера, да родят деца, да ги отглеждат, да ги възпитават. Какво би си пожелала, Мариана, в края на нашия разговор? Аз си пожелавам здраве за моето семейство и за себе си. Здраве също така за всички, които в момента гледат това хубаво предаване. И здраве на всички, които по света, които се борят в момента с този вирус. Според мен това в момента е най-важното. Няма какво повече да добавя, наистина само здраве, което също до голяма степен е в нашите ръце, да си го припомним. Така че, пожелавайки си здраве, нека направим и всичко възможно да запазим здравето си. На вас пожелавам, на всички вас, красиви жени, амбициозни, успели, пожелавам ти и на теб лично да продължиш мисията си, на която се посвети, на своята кауза, да имаш успехи през тази година и успешно провеждане на Мисис Бургас 2020 година, вълнуващия момент, в който ти ще предадеш короната. Тук в студиото беше Мариана Атертон, с която беше истинско удоволствие да разговарям. Останете с нас сега. Продължаваме с спортната рубрика Есмера и Брям, която ще влезе след малко. Добро утро, Бургас, продължава, както вече ви казах, със спортната ни рубрика. Есмера Ибрям е вече при нас. И здравей! Добре. Този път си ни подготвила темата Седмица на мобилността, която вече ежегодно стана традиционна за община Бургас. И е прекрасно, че въпреки малко затруднените обстоятелства и здравни мерки, и тази година ще се проведе. Какво предстои да се случи? Община Бургас ежегодно го организира тази седмица на мобилността, която има за цел да популяризира алтернативните начини за придвижване в градската среда. Някои от тях са велосипед да използват, тротинетки, ролери и ходене пеша. Най-вече ходене пеша, препоръчвам аз. Тази година тя се провежда под наслов Чиста мобилност за всички, с послание към всички граждани и гости на града. Това ще допринесе както за намаляване на вредните емисии и замърсяването на въздуха, така и за облекчаването на трафика, който смятам, че в Бургас, особено лятото е сезон, е много натоварен да. И разбира се, и да допринесе за здравословния начин на живота. За здравето на всеки един човек, още повече преди идването на зимата, когато очакваме да ни нападнат всякакви вируси, както всяка година, между другото. Така че не е лошо да засилим така имунитета си, да кажем, имунната система с повече разходки. С повече движение. Имаме една прекрасна морска градина, така или иначе. И една прекрасна есен. Да. Много добре е за сега времето. Топло, смятам, че ще бъде. Така че поне все пак да бъдем облагодетелствани от нещо. А какви са проявите? Програмата е наситена с много интересни събития, като тази година е част от кампанията на Несли за живее активно 2020 и те празнуват този техен юбилей 15 години, което не е малко време. Абсолютно. И свързано е с популяризиране на движението в спорта и балансирането хранене под мотото бъди добрия пример за теб и близките ти. И смятам, че ти когато можеш да подражаваш, единственият човек, на който трябва да подражаваш, това си самия ти и смятам, че това след това го излъчваш на околните. Точно така. Събитието, което се откри тази годишното издание, беше на фестивала Бургас Рън, който се проведе миналата седмица. Всъщност събота и неделя. Да. Повече от 200 привърженици на движението присъстваха от
включиха се в, как се казва, дисциплината от 5 до 10 километрово бягане. Да. Традиционна вече. Традиционна. Много майки с детски колички също бягаха. Взеха да, това участие в тази инициатива. Разбира се, и едно от нашите момичета, където сме говорили за нея, Христина, която е параолимпийка, тя също пробяга разстоянието от 5000 километра. 5000 метра. 5000, да. Метра. Да. Не километра, метра, точно 200 така. 200 души, това е наистина много добре през почивните дни. И така се даде старт на тази седмица. И в всичко това се прави, пак да поясним, в полза на здравословния начин на живота. Сега през седмицата какво още предстои? Предстои са различни мероприятия, които ще бъдат свързани с балансираното хранене, както казах, повече движения, така че предстои един също интересен уикенд. Наистина, винаги трябва да върви в комбинация и начина на хранене, освен на движението. Днес подготвила ли си ни нещо забавно, с което да завършим? Да, той също, нашия клип днеска е свързан с, да кажем, стрит културата, които спортуват на улицата, така че може да... С този клип да ги приканим всички да се включат в седмицата на мобилността, която община Бургас организира ежегодно. За пореден път организира всички прояви. Подробности по програмата можете да следите и на сайта на общината. Бургас. А сега да видим клипчето, което е Смерайния подготвила. Коментираме с Есмерай как се постига подобно нещо, ами с тренировки по 24 часа в денонощието. Като гледам непрекъснато, имам чувство, че спи на лостовете. И храненето му най-вероятно е балансирано. Това, защото... за което говорихме и което ще бъде включено и в кампанията в седмицата на мобилността. Разбира се, както и Есмерай отбеляза, докато наблюдавахме, не можем да се надяваме, че всеки един може да заприлича точно на този човек. Но може да се опита. Ние в Бургас имаме достатъчно площадки с лостове, да, които на открито времето е все още топло, така че могат да се възползват и всеки да пробва. То все от някъде се започва. Да, много добър съвет. Все от някъде можем да започнем и никога не е късно да започнем. Така че да се възползваме от хубавото време, да бягаме навън, да газим във водата, която все още е много топла. Има 3-4 бала вълнение, но това е само покрай брега. Така че да се възползваме от прекрасното време, докато го има. Благодаря ти, Есмерай, ще те очакваме и утре в студиото. И от двете ни прекрасен ден, прекрасна сряда. Довиждане. Довиждане.